И здравейте хора, аз съм Виктор Копро и днес ще играем Headball Target 5, игра, която се изправя срещу 5 опонента и ако спечелиш 50 000 лева. Ако искате да играем заедно, ми пратете покана. Казвам се Виктор Копро, както се казвам в канала. Това ми е първия видеоклип и ако искате и ми казвате какви игри да играя. Това е първият опонент, да видим как ще се справим. 2-0 за България. Извиняй. Как ми пискаме? Чуенето на един. Айде. Така, 4 на 1. Да, в едно за мен е 1-1. Не. Къде? Вкарай ме. Айде, 5 на 1. 5 на 2. Вкарай ме, бе. Вкарай ме, бе. Дай мамут. Не! Защо изчезна сега? Защо изчезна? Какъв парец, бе, момче? Какъв парец, бе? 7 на 3, бе. Какъв парец, бе? Така, бе. Ще ми показва той палци. Нещастник, ще ми показвам. 8 на 4, трябва да фарай 4 гола. Вкарай, бе. Изне. Каква игра ще да нацепи. Добре, парец показва. Не! Гледа. Така, 9 на 5. Айде, 9 на 5. Айде, 10 на 5. 5 гола, то сигурно победа. Не ме тъпи се. Не ме стига, бе. Не можа да бъде. Цак! Късно вече. Започна да вкарва главе много късно. Айде. Един втория ни опонент. Кой е? Втория ни опонент. Пак ви казвам, пращате им покана за приятелство Виктор Копро и ми казвайте какви игри да играят. Има само победи това. Нищо, има 273 фенове. Това начало, че е победил с 4 мача, които е играл. Майко, само зелено. Нищо. Така. Не бе, кой да направих? Извиняй, не съм искал да ме вземам. Не съм искал, казах ми. Казах ми да ме замръзна. Охо. Не! Айде. Не! Защо го отбих? Тък ми викам гол. Не бе, стига бе. Не стигни са. Имам жутката. Давай. Не. Така за България. 1-1. Сега ще имаш загуба. Не сигурно, има само фенове. Никой не е дошъл да гледа България. 2-2. 3-2. Обръщалка. Айде. Не бе. Защо? Не обръщалка, казах. Обръщалка. Не бе обръщалка. Обръщалка. 10 секунди. Трябва да стегна. Не бе. Гледа. Последна секунда. Не
Защо загуба? Защо? Ай, предни ми е мобил страйк. Мобил страйк. Мобил страйк. Загуба. Също втори опонент. Срам. Че му само движени. Нищо, пак бях достоен опонент за този човек. Добре, не мога повече да играя. Добре, ще го запомня. Мога да изиграя още едно. Ако искам. Пак ви казвам, казвайте ми игри, които искате да играя. Може и даже да ми давате предизвикателства, въпроси и така нататък. Ще снимам с други хора. Други ютубъри, които ги познавате. Ще се запознаете. Може би може да гледате и тях. Тоест не си купил нищо. Това е много гадно. Ето да може да и. Айде, 1-0 за България. Това ще го разцепя. Ай, баш, той ще го бия на 0. На 0 ще го бия. Не, няма. На 0 ще го бия. Не. Така. На 0 ще го бия, казах. 0. На 0. На 0. Сега един нацепи само. На 0. Как му писнах? Айде, 0. Айде, 3-0. Айде, 4-0. Айде. 5-0. Айде, така бе са, не се занимавате. Не! Не, на 0 ще го бия. Айде, 6-0. Не, 6-1. Защо? Беше по-малко времето 7-1. На 1 ще го бия. Защо го казах? На 2 ще го бия. Айде, победа. 7-2, втори опонент. Втори опонент е в това зрелище. Взех си 25 000 и отиваме към другия опонент, третия опонент. Защо третия опонент? Джоко Меси. Джоко Меси. Какъв Меси, бе? Какъв Меси? Пето я момче. Не знаеш, ако не знаеш и... Не да разбереш кой Меси е, колко те... Сам победи една хора. Нищо! Не се предаваме никога. Това е мотото на България. Това е мотото на националния отбор на България. Това е мотото, моето мото. Не! Слаб си. Не! Ти вратата пне, бе. Не, бе, защо? Мъсник. Така. Искам си бия ща. Искам си го бия. 2-0. 2-0. Да има сам победи, бе. Не. Как ми се удари в градата, бе? Стига. Ударих се. Имам вратар. 3-2. Джоко Меси. 3-3. Не, бе. Защо? 4-3. Степеникса. Пак. Това е футбола. Не, бе. Защо?
Айде. А така. 5 на 5. 6 на 5, бе. 6 на 6. Ела тук, ела тук. Ела тук, бе. Какво? Не! Не! Шутка там. Дай шут! Искам последния шут, бе. Бах ти. Стига, исках последния си шут да бия. Защо стана така? Много тъп. О, два няма да. Тъп. Само загуби. Добре. Добре, започваме. Замразяваме двойник и парашут. Започваме. Започнем с замразяване. Любимото ми. В повечето случаи вкарвам. Как ми обърна копчетата? Как ми ги обърна? О, какво прехвърляне! Какво прехвърляне на България? Не бе, защо? Ай, вкарим се. Така се прави, виждате ли как се прави? Това е хитростта на България. Оп. Бия с нула. Той че ме вкарава. Ай, победа. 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 Айде. Браво. 4-3. Сега ако загубя, ще... Не знам. Не бе, 5 на 3. Не бе. 4 на 5 е. Не бе. Бъбатай, аз съм Владо Стоянов. 5 на 5. Този вика обръщалка и ще му обърни сега. Не живее в обръщалката като мене. Сега ще е много тъпо, ако ми вкара. Защо винаги ми вкарат в последната минута? Тъпия матч. Значи. Много тъпо стана. Ужасно тъпо. Много се нервя. Браво, има бърка. И това беше всичко от този клип. За съжаление загуби само. Днес може пак да направя клип. Ако ви харесал този клип, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала. Пак ви казвам, ако ви харесал този клип. И ми давайте идеи за игри, които искате да играя. Довиждане.